Здравейте, приятели, аз съм Лена. В днешния клип ще ви кажа как може да се направите, как беше, не знам как му беше името, но ще е свързано с боички и лепило. Да, полезно, да започваме вече. Да не губиме време. Да, нужните материали ще са ви една чаша, моята е такава. Аз съм лепило, но аз го разтворих с бебешки сапун, няма да е проблем. Боички, задължително, и нищо повече. Така, изсипвате лепилото, моето бебешко, вече ви казах. Да, видяхте това. Моето има пена, но не знам се прави. Да, моето беше половинка лепило. Значи ще ви трябва какъвто си искате цвят, аз използвам жълто, да. Къде отидам за разпъркването? Сега ще видим. Леле, извинявайте, приятели. Добре, че не се е разсипало пюрето. Това е с пиле и зеленчуци. Да, тъй като няма къде да оставя таблета, ще видя къде да го оставя. Значи какво да разбърквам, къде ми ти долу, Така. Знаете какво имам предвид? Аз ще разбърквам стекла. Така за плетене, не ме вилете. Искам да го сложа. Така. Искам да застане добре, за да ме виждате главата. Но нищо, добре. Няма да виждате главата. Така. Май това лепило ще стане жълто. Това си беше жълто. Леле, пуска боя! О, леле. Да, следващото пило да щупи. И разбърквате много, много добре. Иди, вижте как стана. Много ярко жълто. Да, сетих се как се казваше, забравих, че е жълто лепило, може боичка. Така че дори да използвате лепилото, то ще ви стане боя. И е много яко! Да, извинете. В другия клип ще ви кажа пак същото, но ще е с повече лепило и ще е едно друго нещо. Ето вижте отвътре. То се казва малко тъмно, но това много ярко. Много ярко ме заболяха очите. Видяхте ли боичката? Майка си изхарчва връзката. Много яко. Какво говоря, аз ви го измислих. Да, ще го измисля. Ако искате,
Ви стане 100 пъти по-ясно. Вземете бел цвят! Да, гледате това бялото. Нали? Да, това е скъсно поле. О, супер, отлепи се! Не цялото, но... Да, цялото. Ето. Виждате ли буличката? Ето ги така. Добре. Влезем малко в очите. Но да не бъде. Не знаете ли? Да, се появя. И мирише добре 2 пъти. Кухара. Мирише много добре. И маха се това. Да се маха болнищата и става гладко. Друг свят има ли? Червеното! Любимият ми свят почти. Не да съм бързо на с червено. Става се повече. Джуджу! Става все по-яко, хора! Вижте какво яко става! Само че червената боя е много тъмна. Да, хора! Не мога да слагам вече червена боя, защото ще става много тъмно. И яко. Но съжалявам, не мога. Ще трябва да слагам друг светло и червена. Да, хора, се надявам, че ще ви хареса. Да, повтори се много. Юбо. Гледаме се главата. Да, малко се цапах. Това остана бялото и жълтото. Там. Разното да лица от такова. Отлепи. Да, моето бои се отлепят. Не, любимият ми цвят. Любимият ми цвят! Така. Оранжевото. Оранжевото? Не, няма да слагам. Искам с... Не. Никакво по-светло. Никакъв по-светло цвят. Синьото не може. Само тъмните цветове, сериозно.
Да, едно и също се зелената боя не е помагала. Така че... Това е жълтото. Това е белото и жълтото. Е зеленото. Ето тук. Седи да направя долу. Да, мурнах си ръката заради едно тъпо селено. Мразото му зеления свят. Но, налага се. Ще използвам другото, защото вече е натрапано в нея. И да, цялата разлика вече. После ще отговарям. Ще си поговорим малко, да. О, я виж, розовото почти се отлепи. Да, отлепи се супер. Аз почти всичко сложих. Така или иначе. Добре, не се пасва. Тя, приятели, розовото не се разтваря, за да знам защо. Там се разтвари! Дай по-бързо. Да, приятели, ще да взема малко вода и се взимам да дъжте. Съвсем малко боя. Вода да побожа. Там и започвам. Не се пуска. Боже. Айде, скарвай се вече. Не ми трябва. Абе, не пускаш по... Сега ще пробваме с оранжево. Стана 13 минути! Както се знае. Оранжевото също не действа. Все пак лепелото стана жълто. И как и пащо. Да, оранжевото. Да, в друг някой да си клип ще играем Bean Bullet Challenge. И да, може да е супер яко. Мама каза, ще ми я купи бомбонките. Може да ми ги купи на Хари Потър, не знам. Да, просто... Значи сега ще трябва да изкарваме другите плечки. Да, представяте ли си аз в боя? Не в боя. Малко разгъстих цветовете, какво да се прави. Да, не се ли такова гадно, че аз звънах на Дисни, но те не ми дадоха подарък. Казвам за детско. Бях втората. Първата беше... как беше името?
И да ви харесал клипа, стана 15 минути и 15 секунди. Да, довиждане, абонирайте се за моя канал и дайте палец нагоре и чао!